На първо място Стефани Кирякова, Черноморец. На второ място Полина Иванова, Черноморец. На трето място Йоана Николаева, Грация 2007. На четвърто Теодора Александрова, Левски, Витоша. На пето място Андрея Карамфилова, Велбащ. На шесто място Снежина Николова, Чарда и Касен. На седмо място Виктория Танасова, Брилянт. И на осмо място Маргарита Почетанова, Грация. Наградите ще връчи Ани Бошева, арбитър на турнира.